Полекичка не е бърза. Ето го, Елин Пелин. Елина Белина, докъде се е качила на екстрема. Батко си ще има с кофе вода да я носят на нея. Толкова шматки не могат да го изкачат, тя се е качила догоре. Браво на Белата! Не се качи по-нагоре, падна бригата. Що бая стръмно е? Стръмно е. Какво ставаш още? Ето е героя. Браво, моето. Така. Малко проблем тук е станало, зато не можа да се качи догоре. Вришката е паднала. Тя догоре нямаше, поне още 2-3 метра. Най-малкият член пиша иди отдолу.